В България ще говорим с Валери Симеонов по повод събитието, особено от последните дни, свързани с така наречения нацистски поздрав и коментар на Валери Симеонов по повод действия на заместник министър на строителството, който подаде оставка заради снимка. Валери Симеонов е в Бургас по друга работа, след малко и за нея ще стане дума, но първо към политическия скандал, който се вихри и продължава да се вихри. БСП, ДПС и Воля поискаха вашата оставка. Имате ли намерение да я подадете? Няма как да я подам, защото тези партии не са гласували за моето избиране. Не виждаме основания. Все пак би желал някой да застане пред камера и да каже защо точно ми искат оставката. Какво нарушение, какво престъпление или какво неизпълнение на служебните задължения до момента са открили в моята работа. До момента много интересно, не е ясно точно за какво се иска оставката. А има ли реплики, за които стана въпрос, че не само неглижират поведението на Павел Тенев, подали оставка, но ваши реплики пред вестник сега, кой знае какви майтъпчински снимки сме си правили в Бухенвалд и въобще гавра с паметта на невинни милиони жертви? Значи, реплики да съм си правил майтъпчински снимки в далечната 79-та година, когато бяхме на студентски стаж в ГДР от МЕИ София, Техническия университет, просто няма такова нещо. И аз ще съдя вестник сега и не само това, настоявам да се изкара и да се пусне в така за информация на обществото аудиозаписа, а не фонограма с записани изречения. Искам да чуя аудиозаписа. А ако не го чуя, ще го изискат от съда така или иначе. Смятате, че има аудиозапис? Да се вкарат от извадени... Моля? Смятате ли, че има аудиозапис? Сигурен съм. Като така внимателно чета другите изречения, многоточие и така нататък, просто сигурен съм, че има аудиозапис. И добре, преди да се раздават присъди и оценки, да се изслуша всичко, което съм казал. Защото аз много добре зная какво съм казал и след като съм приключил официалното интервю, аз лично се обадих на репортера, за да се опитам да го убедя, че по една снимка не е редно да се съсипва живота на един човек. А какво точно казахте, господин Симеонов? Казах, че точно това, което ви казах преди малко, че сме били на стаж, голяма компания студенти, че сме били на различни места в Германия, били сме в Бухенвалд и всеки може да изкара някаква снимка с мене в Бухенвалд, да използва и да сложи всякакъв текст или всякакъв коментар. Нещо, което, между другото, вече започва като че ли да преминава границите. Това, особено след вчерашния случай, аз смятам, че сме така жертви на един лов на вещици, да не кажа на лов на фашисти. И то приложена е тази отвратителна кампания спрямо хора, които нямат нищо общо. Аз ги познавам и двамата. Никога не се изповядвали. Няма такова мислене. Да не говоря за себе си, който имам достатъчно сериозна биография, включително и свързана с еврейските организации в Бургас. Така че всеки, който би желал, може да провери моето поведение до момента. То е публично известно. Кажете, така, че не мога да пак... едно такова политическо клеветяване. Кажете, е извън политическия... Започва от една снимка. Да, а господин Симеонов, има забавяне за това, за момент се застъпваме, извинявам се за което, но извън политическия скандал, по начина по който се разгоря дискусията, възникна въпроса и за едва ли не чисто човешките ви характеристики, доколко може симпатично да се коментира или да се подхожда към такава тема. Кажете сега какво мислите всъщност за въпросните снимки и вдигането на ръка, нацистския поздрав и в случая с Павел Тенев и в случая с Иво Антонов. Служител в Министерство на отбраната в момента от към ВМРО. Да. Аз вече изявих и в интервюта и вчера специален брифинг дадех, за да изразя моята позиция. Поведението на Павел Тенев всъщност може да се определи като една нелепа шега, която в никой случай не трябва да бъде в Фейсбук страницата или в живота в миналото на човек, който заема такъв висок държавен пост като заместник министър. От тази гледна точка аз подкрепих неговото решение за подаване на оставка, защото явно е, че раздухвано от медиите се създава едно обществено мнение, което като цяло прехвърля негативността си и целта си прехвърля върху правителството, което аз не мога да го допусна. В край на краищата ние сме се ангажирали с
отговорната задача да направим нещо полезно, нещо добро и най-сетне да прекъснем с това управление свободното падане на България, което продължава толкова години. Така че нашата задача е изключително отговорна и постъпката на Тенев аз я така приемам и одобрявам. Той трябваше да подаде оставка. Но за вчерашния случай, когато ставаше въпрос за публикувана снимка на Иво Антонов, когато познавам може би от 15 години и за чиято дейност мога да кажа само добри неща. Това е човека, който възстанови много паметници на територията на Македония, на Сърбия, в Украина. Това е човека, който отговаряше доскоро за военните паметници. Изключително предан човек, изключително добър специалист и професионалист, който си вършеше работата. Разбирате ли? Как пък някой не си зададе въпроса? Бе, тая снимка дали не е монтаж? За тая снимка той беше пак така разпъван на кръст от медиите преди 3 години. Не беше установено никакво законно нарушение. Може ли такова нещо, е така по снимка да бъде оклеветяван човек? В момента той е в реанимация. Не знам дали знаят вашите зрители. Монтаж ли е тази снимка или само повдигате въпроса, че никой не се е усъмнил в нея и я приема? И какво мислите за жеста? За Холокоста какво мислите? За Холокоста какво мога да мисля? Мога да мисля, че това е една от най-зловещите страници от човешката история. Аз мисля, че историята на фашизма, те страници от историята на фашизма по-скоро са подходящи за страници от готварска книга на човекояци на канибали. Това мисля. Нищо друго не мога да мисля. Аз съм бил в Бухенвалд. Аз знам какво може да изпита човек, след като види всички тези зверства. Какво? Не съм забравил още историите от екскурзовода, който ни разказваше. Те гледки на камерите тези надзиратели, които са убивали хора, са ги бутали под леглото си и са спали спокойно пияни след това и сутринта се изхвърлили труповете. Не искам да занимавам зрители с тези отвратителни истории. Какво отношение мога да имам? То е ясно какво е. И това вменяване на фашизъм в редовете на Обединени патриоти също е отвратително. Извинявайте, аз до момента в България не познавам нито един човек, който да изповядва фашистска идеология, човек, който да се прекланя пред фашистски символи и така нататък. И не е ли време вече да кажем истината за тези две снимки? Това е подигравка. Това е сарказъм. Това е, може би, зле дозиран хумор, може би нелеп. Но не е нищо по-различно от това, което виждаме, например, в вечерното шоу на една друга голяма телевизия, в която един палячо се облича с нацистски униформи, закичан с пречупен кръст, дига ръка, вика хел и се върти като пъмпал по сцената. Защо спрямо него няма такава реакция? Защото е артист, да, знам какво ще кажете. Но в крайна сметка и нормалният човек често използва тези средства за усмиване, за подигравка и така нататък. Как някой може да си помисли, че ще отидеш да вдигаш ръка пред десетки зрители и ще се притесни, че и ще изповядаш някаква идеология или някаква пристрастност към фашизма? Разбрахме. Това е само музей, там има хора. Разбрахме ви. Например, в музея на Мадам Тюсо, само да завърша, извинявайте. Музея на Мадам Тюсо го е снимала жена му на господин Тенев. Съпругата му, наоколо имало десетки хора, които се изреждат. Той показва и други снимки, на които е седнал на пианото до Елтън Джон, до Брус Ли заел същата стойка, до Дракула, озъбил се. Дайте да го изкараме тогава канибала него или кръвопиец. Господин Симеонов. Казвам, укорявам неговата снимка, укорявам това, обаче нека все пак да не губим мярката. Разбрахме ви, понеже наистина отречен режим и история, епоха от историята на света е фашизма, разбира се. Разбрахме отношението ви. Какво мислите за хората, които, например, в днешно време носят портрети на Сталин, който може да бъде сложен редом до Хитлер по своята човеконенавист? Благодаря ви за чудесния въпрос. Много сте смела, за да го кажете в България. Мисля същото, каквото мисля и за Хитлер. Сталин не е по-различен. Нещо повече. Статистиката показва, че зверствата на Сталин са надминали по мащабите си зверствата на Хитлер. Макар че също пак това не е редно да се сравняват. И едните са жертви, и другите са жертви. И в един случай става въпрос за милиони хора, и в другия случай става въпрос за милиони хора. Но режим, който е принудително е затварял хора, които ги е подлагал на зверски мъчения, на трудов тормоз, и то не е работа, лишени от всякакви човешки условия, накрая хвърлени в свинарници да ги ядат прасетата, набутвани в
чували от зебло, това вече е историята на България. Защо трябва да го забравяме? Естествено, че същите мерки и същото отношение на обществото трябва да има към хората, които се прекланят пред този сатрап Сталин. Господин Благодаря за въпроса. Господин Симеонов, все пак, вашия личен извод от тези няколко скандала от последните дни, освен с Павел Тенев, освен с Иво Антонов, появиха се вчера цитати пак от Фейсбук профил, сигурно ще забраните накрая Фейсбук в вашите организации, на заместник вътрешния министър Балабанов, където по различни поводи от отлюстване на съпартиец до беженски казуси стига до думичката бой. Това трябва да се реши с бой, на тези им трябва един хубав бой, що нямаме шерията и така нататък. Какъв е вашия общ извод от всички скандали? Все с ваши хора. Общият извод естествено е само един и той не е само за мен, той е за вас, за всички нормални хора. Човек, когато влезе в управлението, трябва много да внимава какво говори. И тая препоръка естествено, че аз самия се напоследък се давам и за себе си. Искам да се извиня за неудобствата, които съм причинил косвено, волю или неволю, на първо място на моите партньори господин Каракачанов и Сидеров, на второ място на моите коалиционни партньори от ГЕРБ и на трето място на всички хора, които са повярвали на цялата тази кампания. Но когато теглим чертата, просто трябва да отчетем една доста тъжна статистика. Един съсипан живот на един добър млад професионалист, един човек в реанимация и окалено името на един вице-премьер. Господин Симеонов, Иво Антонов, за когото казвате, че е в реанимация след казуса със снимката ли е в болница или преди това? Изобщо обвързвате казуса със снимката и в моментното му състояние ли? Може би не знаете, но той спадна в прединфарктно състояние и с линейка беше откаран по спешност в Военно-медицинска академия в момента, в който научи за оставка, за уволнението му по телефона и по телевизора. Точно в този момент е бил в кабинета на заместник министъра. Съжалявам, че не го знаете, но това са фактите. А всъщност, вчера видяхме, че господин Каракачанов каза, че не е подписал това освобождаване, въпреки че съобщението от Министерски съвет беше, че Борисов е поискал. В крайна сметка, Иво Антонов на работа ли е или отстранен? В крайна сметка, Иво Антонов е в болнични, служител на Министерство на отбраната и в крайна сметка в България законът повелява, че уволнението се извършва на основание на определени нарушения на служебните задължения след писмено обяснение на лицето, което подлежи на санкция, след задължителен разговор с него и най-вече след заповед на министъра му. Него може да го уволни само министър на отбраната. И трябва да ви кажа, да приемем примерно, че се намерят някакви основания да бъде уволнен. И ако тези основания са снимката или общественото настроение, знаете ли какво ще стане буквално след по-малко от година с оглед на бързото действие на съда в трудовите дела? Ще бъде възстановен на работа. Защото си има точно определени нарушения по кодекса на труда, по които един служител може да бъде уволнен. Така че за пореден път някой ще осъди България в Страсбург. А господин Симеон, всички тия скандали, аз пак ще подчертая, основно около ваши хора, назначения, номинации и предложения, а допускате ли, че може да има и приятелски огън? Аз знаем какво се е случило с по-малки партньори на ГЕРБ в миналия парламент. С реформаторите, например. Не, не мисля, че има приятелски огън. Мисля, че в желанието си да съставим едно работещо правителство с пълен мандат на действие и ние, и колегите от ГЕРБ сме искрени и подхождаме отговорно. Аз искам да благодаря на преговорния екип, на господин Цветанов, на останалите колеги, които положиха всички усилия да постигнем и да създадем тази изключително важна и полезна за България програма от стратегически приоритети 2017-2021 година, която имам амбициите да бъде изпълнена. И тук съм за това, защото вече привеждаме в действие това изпълнение. А господин Симеонов, в програмата беше ли записан законопроекта, който дава възможност още 3 години не. Върху земеделските земи да могат да се строи, да може да се строи и след последвалия протест Бойко Борисов изтегли този законопроект, макар че неговите хора бяха го подкрепили в комисия. Не, не беше записан. Сега ще ви кажа нещо, което никой не го знае. Този законопроект е лично моя инициатива.
След като преди две седмици, в събота ни в неделния ден, бях посетен от няколко организации на собственици, разясниха ми случая, показаха ми тази абсурдност на казуса, при която хора, които са дали по десетки хиляди левове да променят предназначението на един декар на два декара, за да могат да влязат да се включат в някои европейски програми по 411-412 програма по земеделие, за да могат да извършат някаква инвестиция, на тези хора им се отнема това право от 23 май. Нямаше никаква възможност да се отлага. Трябваше по най-бързия начин да се внесе в Народното събрание такъв законопроект. Буквално за един ден го подготвиха нашите юристи, съгласувахме го, свързал съм се с колегите от ГЕРБ, внесохме го и в Земеделска комисия нямаше никой против. На другия ден обаче, за съжаление, колегите от БСП решиха, че могат да правят политика от това. И чак след това се събудиха така наречените зелени. И законопроектът не мина. И какво стана? Между 6 и 8 хиляди собственици изгоряха, и средствата им изгоряха, и всичките нерви и време, което са губили да ходят по етажите на администрацията. Ето това стана сега. Е, как ще защитим интересите на дребния среден собственик, за който говорим в нашите програми? Поред вас е нарушен интереса на дребни собственици на земи, а не на големи строителни предприемачи, да, които искат да залеят с бетон морето. В същия момент чух, че заедно с Николина Ангелкова сте присъствали или ще присъствате на яко бутане на бараки. Това е цитат. Иначе уточнението е, че една от големите дискотеки в Слънчев бряг ще бъде бутана и това е дискотека, свързана с Божо Крабата, който пък имаше конфликт с Мити Очите. За какво става въпрос? Само да последя още едно изречение по предната тема. Господин Николаев, те големите акули в бранша се оправиха. Те имат средствата, имат връзките по общини, имат нужният апарат, за да извършат строителство или поне да симулират строителство. Една ограда, като направиш в един, примерно, 20 декаров парцел, ти си го законил по силата на закона. Но обикновените хорица нямат тези средства, нямат тези връзки и искаха да реализират през европейските програми някакви инвестиции. Та толкова по въпроса. Големите се оправиха. Не ги мислете големите. Малките изгоряха обаче. 6-8 хиляди собственици изгоряха. Сега по въпроса за нашата работа тук. Вече втори ден сме на територията на Черноморието. Във връзка с подготовката на сезона, срещаме се с всички институции, полиция, НАП, агенция по храните, пожарни и така нататък, по повод на обезпечаването на сезона. Вчера имахме среща в областна управа Бургас, днеска сме във Варна. А за якото бутане, да, заповядайте, заснемете го, то продължава. Аз съм сигурен, че госпожа Алексова си е направила труда да ви прати достатъчно материали по този въпрос, така че това, което сме казали, става. То се върши. И вчера имаше, и днеска ще има. Защото става въпрос за абсолютно незаконни постройки на държавния плаж, на плажа, на който не може да има незаконни постройки. Разбрах ви, моля ви, наистина много кратък отговор, времето ни изтича. Какъв допълнителен патентен данък ще въвеждате на апарт хотелите? Това излезе като информация. Да се плаща данък или такса за апартаменти по морето? Или изобщо? Задължително трябва да се въведе такса или патентен данък, тъй като там се извършва една доста мащабна туристическа дейност, която конкурира всички останали хотелиери, собственици на туристически обекти, които си плащат данъците, които са на светло, които са регистрирани. Апарт хотелите въртят един туристически оборот, много значителен. Трябва да ви кажа, че, например, има открити по цялото Черноморие, включително в малките градове, например, има открити туроператорски офиси на руски фирми, които извършват настаняване не само на руски, същото и с английските собственици, и с българските собственици на апартаментни комплекси. Там се извършва една непрекъсната туристическа дейност, сменят се наемателите, ползвателите, а не се плаща един лев на държавата. Да, имам 10 апартамента, давам ги под наем, трябва да плащам. Разбрахме ви. Да. И не плащам нищо на държавата. Редно е да плащат. Ако позволите, с две думи да ви кажа, че за две седмици успяхме да уредим въпроса за привличането на кадри, така необходимите кадри за българския туризъм от страните от бившия Съветския съюз, основно от Украина, от Молдова, от Белорусия, да идват тук да работят специалисти, сервитьори, пикола, камериери и така нататък. Само за 7 дена. Това го направихме след консултации и след съвещание с 4 министерства. Добре, господин, и това нещо е направено за първи път. Да, за първи път от толкова години. Благодарим ви на живо от Бургас. Трябва да бъде спасен. Да. Включихме Валери Смелов на живо от Бургас. Благодарим ви за интервюто.